означава носител на 4 основни добродетели. Като започва от благоразумието. Нищо. Значи благоразумието е това, непрекъснато сме разумни. Справедливостта е основен закон, който слиза сега отгоре. Той е принцип. Добротата, която също трябва да е у нас и трябва да я показваме непрекъснато. И ако може да обичаме, любовта, разбира се, е най-висшия принцип, да обичаме други. Ближния, Исус е казвал, само е казал така, да обичаме ближните си. Пред апостолите си е казал, да обичаме враговете си. Нали, но то се е разчуло. И сега, ако беше тук, ще каже, да обичаме приятели. Значи всички. Помислете за това, което казах, и промяната почва от самите нас. И не се смятайте всеки един каквото и да върши, ако го върши със сърце, съвършено и с човещина, аз пак казах. То е наравно най-малкото с ръководителите на тая държава. Нито на йота не е по-ниско. Напротив, духа му може и да е на много по-високо ниво. И не се срамувайте от никаква работа, разбира се, и от нищо за това. И опитайте се да поживеете последния начин. Имам примери, но ще кажа. Одеве тая мантра, която каза, тоя ключово словесен постулат, той е от една тета от учителя. Аз малко съм го удължил. Любовта иде. Повтаряйте си го всяка сутрин изгрев слънце. Да. Моите молитви аз съм ги казвал към Господа. Доброто, Господи, доброто си. Лека нощ, Господи, лека нощ си. Ако имам, го питам още нещо или той ми казва, ако има. Нали? Те трябва да бъдат кратки, но много мощни, защото те се кажат ето с ума, с сърцето, с душата и дори тялото да излъчи мисъл. То почва да вибрира и започва да го побиват тъпки. Защото и цялото всяка клетка е мислеща. Само, че едните мислещи са клетки като редници, ефрейтори и сержанти, другите са като офицери и те са полковници и генерали. Най-висши. Но всичките мислят. Следователно, ето така почваме от генералния щаб, минаваме тук на цялата армия, минаваме през другия щаб, който е, да кажа, на отделните армии и слизаме до цялото долу, което е на всяко едно поделение до команда. Говоря така военната иерархия, защото наистина е най-близка до космическа. То каквото долу, това и горе. Каквото горе, това и долу. Така пише в Евангелието. И Силвия, ако искаш да кажеш нещо да допълниш. Или... Любовта иде, мъдростта иде. Това е... Само една седмица се опитайте да го казвам. Ама сутрин, обед и вечер, по 3 пъти, дори да забравите някой път. Любовта иде, нали, 3 пъти, мъдростта иде и истината иде. Ще се почувствате съвсем по друг начин и ще започне да ви тече по друг начин живота. Скоро дойде един мъж и ми каза така. От една година съм вегетарианец. Георги, като чух ти какво каза за вегетарианците, че са много здрави и ред вика други хубави работи, викам, аз ще стана. Този човек е доста вече, значи и сте, така да кажа. И той вика, като стана вегетарианец, след 3 месеца започвам да забелязвам, че не само ми е по-добре на физическото тяло и мога да работя, вика, преди това 3-4 часа, каквото да лозето да лежи и се умалява. Сега и на мен, моето и на съседа мога. Цял ден стълни се, вика, аз продължавам да имам енергия. Но не само това. Тръгнаха ми другите работи. Всичко ми тръгна по вода. Все едно Господ минава отпред, вика, чисти, прави партини, аз вървя след него. Ама така ми тръгна във всяко едно отношение. Това го каза човека. Ето, Силвина беше свидетелка и го чу. Значи, той е направил една жертва, така да се каже. Една саможертва. Отказал се от месото, вече е край. Но ето Господ му дава допълнителни бонуси. Не само здравето да е силен и здрав, но му дава вече в социума с другите отношения. Вика, почака да ми се подвеждат нещата. Значи, на всяко едно ниво.
включително не само духовното, но и бизнес не води. Всичко вика ми тръгна. Преди това нещо като че ли спъваше нещата, като бариери, като спящите полицаи. Но сега вече съм много доволен, като го разбрах. И аз затова ви казвам. Нещата са съвършени, гениални, божествените, прости и винаги на една ръка разстояние от нас. Ма те са около нас. Само трябва наистина да ги приложим и да повярваме. Не става без вяра. Но вярата трябва да бъде 50 плюс 1%. Прехвърлим, всичко почва да върви. Ма вика, аз го правя, ама толкова. Ама ти го правиш с 49% вяра. Не може. Значи 50 плюс 1% даже и горе в парламента, така се приемат закони. Добре. Сега ще отстъпя думата на Иван или на тебе. Да продължите така. И ако трябва нещо накрая, ще обобщиме. Ще ми се за промяната да завърши. Добре. Добре. Приятели, исках да кажа нещо за любовта Ида, защото е много важно това нещо и не случайно започнахме с тази формула. Учителя каза, това е една свещена мантра, която прави такива чудеса, че вие не можете да си ги представите. Не е казал точно какво. Наскоро изкарах един курс по радиестезия и там измервахме енергийния статус на човека седнал върху геопатогенна зона, който естествено, че пада. Значи, когато човек спи и дълго време живее върху такава точка, статуса му пада за секунди и за минути. Обаче след това той каза, мисли си на ум, любовта иде. И човека почна да мири, след което ние замерваме с махалото и виждаме статуса му. Не само, че се вдига, но дори задминава точката, откъдето е било първоначално. Тоест, разбира се, Георги допълни тая формула и мисля, че тя стана в една съвършена пълнота, спазвайки троичния код. Това го изпробвах лично, защото може би си нямате представа, нали, всеки все пак живее в един ограничен периметър, ние общуваме с доста повече хора, не знам, така си мисля, но има един проблем, който е много сериозен и тази формула помага за това. Става въпрос за обсебване. Особено в градовете, над 90% от хората имат някакво нещо в аурата, което е едно допълнително съзнание, един енергиен паразит или как ще го наречем. И когато човек си повтаря тази формула, това нещо изчезва. Помага дори за магия и за по-сериозни неща би могло да помогне. Тъй, че сутрин, вечер или когато усетите, че ви пада енергията, или около вас има някакъв човек, който усещате, че нещо не е наред с него, повтарите си на ум тази формула, наистина е вълшебна. Говорейки за промяната, промяната може да бъде и като еволюция, но и като инволюция, и като развитие, и като деградация. И от нас зависи, и тук е нашия избор, на къде ще поемем, дали ще останем в блатото на стереотипите, на старите програми, на старото си мислене, на мисленето на нашия род и на това, което ни дърпа назад, или ще поемем напред, ще излезем от това блато и ще влезем в бистрия поток и в реката, която да ни води напред. Тази река всъщност е промяната и ние най-доброто, което е да направим, не да се съпротивляваме, да се опитваме да вървим напред или назад, или да излезнем навън, защото какво е една риба, ако тя е извън водата? Това е нейната среда. Така и промяната е нашата среда и ние просто трябва да се оставим тя да ни води напред. Повечето хора обаче се съпротивляват и им се иска да се върнат малко назад. Хващат се за нещо старо, което така ги закотвя в някаква степен, зациклят в даден проблем и не дават на Бог да ги движи и да ги води напред. Това е тогава си в едно съзнание на лекотата. Повярвайте ми, това са вълшебниците. То просто всичко върви леко и добре. И това съзнание на лекотата, но това е, може би, наистина
виж пилотаж или не знам защо е толкова трудно, повечето хора, може би Аза е този, който се съпротивлява. И му си иска все да е така, както на него му си иска, а не както Господ движи нещата напред. Тъй, че това е много важно нещо. Другото, като говорим за промяна, е боголюбието. Наскоро питах Георги, какво е боголюбието? Защото учителя казва, ако вие обичате Господ и това боголюбие на едната страна на везната, на другата страна са всички добродетели, които вие имате и искате да развиете, боголюбието винаги натежава повече. Какво е боголюбието? И Георги отговори, боголюбието е да обичаш всичко и всичко. Това, за което той постоянно говори, защото Бог е навсякъде. В състояние ли сме обаче да обичаме всичко и всички? Можем да се стремим към това. Разбира се, чистотата, прошката, чистота на мисли, чистота на чувства, Имали сме лекция специално за чистотата. Има една вълшебна лекция на учителя абсолютната чистота, която за мен е абсолютно основополагаща. Наистина оттам човек трябва да тръгне. Другото е даването, което за Георги говори за даването. Има един пример на Михаил Иванов, който много ми хареса. Казва, представете си, че вие сте около една градина, която е затворена с много висок зид. И в градината има дървета от портокали. Ама пълно изобилие. Вие обаче сте отвън и много ви се иска да получите от тези портокали. От градината на изобилието. Сред дърветата има и много маймуни. Какво трябва да направите? Казва, вие трябва да вземете от вашите собствени портокали и да започнете да замярате маймуните с тях. И маймуните, понеже те наподобяват това, което човека прави, имитират, всички портокали от всички дървета изведнъж почнат да идват към вас. Но първото, което трябва да направите, е да дадете. Защото ако човек само иска да получава и сам казва, Господи, толкова съм нещастен, ма няма ли да дойде при мен щастието и благополучието? Няма да дойде. Какво си дал? Какво си направил за другите, че да иска за себе си? Това е висш егоизъм. Изпитвам голямо нетърпение да кажа, че може ли да ме разрешите ли? Може. Значи познавам господин Гарадутов от около 35 години. Благодаря. И